Здравейте, аз съм Елена. Днес е един хубав октомврийски ден и ще направим поредния видеоклип от нашата серия за съвети в нашата градина. След поредицата дъждовни и влажни дни, днес на 24 октомври е хубаво слънчево времето и е подходящо за работа в нашата градина. Какво можем да направим в края на октомври? Част от ябълките вече сме ги обрали, сортирали сме ги, проверили сме какво може да се запази и продължаваме работата в самата градина. Ако са опадали поне 2/3 от листата от тръвчетата, може да започнете вече да правите зимното пръскане. С какво може да направите това пръскане? Например с бордолезов разтвор, 2% разтвор. Трябва да правите много хубаво обливане, окъпване на самите дръвчета. Това дръвче не е подходящо още за опръскване, защото, както виждате, има доста листа. С бордолезовия разтвор правиме окъпване, обливане. Направо обливане с хубава струя. Цялото дръвче се облива, където има някакви дупки, хубаво и те се обливат. Може да се направи това пръскане и с шампион, например, който пак е медсъдържащ препарат. Може с дитан. Какво друго може да се направи? Може да се направи и торене, есенно торене. Това е с торове, например оборски тор, добре огнил оборски тор, или фосфорни и калиеви торове. Може да се използва и комбинирания тор, МПК. Задължително 1 метър около дръвчето се прави това нещо. Важното е да не нараниме корените. Есените торове, които се влагат, трябва да се закопаят. Фосфора и калия са неподвижни елементи и за да стигнат до самата коренова система, трябва да се вкопаят. Сега, в края на октомври месец е хубаво да, ако искате да си обогатите градината с нови дръвчета, се прави от края на октомври до към декември. Просто зависи какви са метеорологичните условия. Сега, 2 седмици преди засаждане е хубаво да си направите дупките. Първо да си отбележите къде искате точно да ги засадите. Избора на място е много важен. Важно е мястото първо, мястото да не е с ниски, т.е. подпочвените води да са поне 1,5 метра по-дълбоко. Ето дойде още една гостенка да послуша. Мястото да не е ветровито, или ако е ветровито, след това като засадите дръвчетата, е важно те да бъдат обезопасени. Друго важно нещо е да не е в място, в което се задържат мъгли, защото по-нататък ще имате и проблеми. Друго какво? Когато решите да изберете дръвче, нашия съвет е да го купите от сертифициран разсадник и да се посъветвате с специалистите там, кои точно сортове са подходящи за вашия регион. Така, купили сте вече дръвчето, преди това сте приготвили дупката, която трябва да бъде дълбока поне 50 см. Купувате и торове. Седни, момиче. Купувате калиеви торове, фосфорни торове. Хубаво е да си осигурите и добре огнил оборски тор. Поне 10-15 кг е хубаво на овощно дръвче. Когато направите дупката, или тя е предварително подготвена, така че когато вече сте взели дръвчето, какво правите? Първо, не го държите дълго време на слънце. Опреснявате коренчетата. Преди това, между другото, е хубаво да приготвите смес между глинена почва и оборски тор, малко вода. Гъста трябва да бъде тая каша и в нея накисвате корените на дръвчетата преди самото засаждане.
В дупката слагате калиеви и фосфорни торове, около 100 грама, и слагате оборски тор. Слагате и почва. Когато сте изкопали дупката, най-горният почвен слой се нарича орница. Той е най-богат на вещества. Това са 30 см. Хубаво е да ги отделите от едната страна. И при засаждането, при правенето на подложката, преди да сложите корените на дръвчето, се слага почва от тази орница, да кажем 10 см. Важно е да знаете, че корените не бива да имат пряк досек с различните видове тор. Вече при поставянето на дръвчето се старайте корените добре да бъдат разпределени, просто да бъдат добре разпределени. И след това започвате, когато е поставено дръвчето в центъра на дупката, слагате от почвата, от орницата почвата, и започвате да притъпвате отвътре навън. Задължително нещо, което трябва да знаете, спойката между подложката и пристъдника не бива да попада в почвата. Хубаво е поне 4-5 см да бъде над почвата. Ето това нещо. И е хубаво да гледа на юг. Това не е задължително, но е хубаво да бъде така. И продължавате с притъпване отвътре навън. Подгответе така го обработете място, че да прилича на чаша, която след това след като е засадено дръвчето, да полеете. Поне 10 литра вода е хубаво. Сега зависи, ако предишните дни е валяло, може и да не е чак такова количество вода, но все пак е добре да е добре полято дръвчето. Какво друго? Хубаво е, ако в района има зайци, дръвчето да бъде варосено. Има и специални заграждения, които се предлагат за предпазване. В дупката, между другото, може да сложите и слама, която да поддържа влагата около корените. Това е от мен. Ако имате въпроси, с радост ще ви отговорим. Пишете ни. До скоро!